Давам думата на Мартин Атанасов, който е антропософ и е духовно-научен изследовател. Искате да кажете какво? Аз виждам представих като антропософ. Да кажа няколко думи, че в последните 20 години варненската антропософия винаги е стояла малко в страни от двете основни течения в антропософия. Това са старозагорското, така да кажа, матерно движение. И софийското течение, които имат това щастие, двамата основатели на българската антропософия да са от Стара Загора и Вера Георгиева, Димо Даскалов и Вера Георгиева от София, които дадаха силни импулси в тези два града. Като Варна малко по-късно се включи в антропософския живот, което е един много любопитен факт. Също на този фон много любопитен факт е и този, че Пловдив, където аз произлизам, там пък въобще не се е появявало никакво антропософско течение. И доколкото знам, мисля, че аз съм единственият антропософ. Е от Стара Загора. Той е старозагорец, а в момента живее в София. Което е също забележителен факт, нали? Толкова голям град като Пловдив, да няма антропософството няма абсолютно никакво проявление. Но във Варна не е такъв случай. Във Варна се забелязва обаче един много интересен феномен, който аз искам да изтъкна. А това е, че Варна през последните години все повече се откорява с този факт, че варненци проявяват един вкус към изследователството в антропософската област. И това, поне аз доколкото съм забелязал, това е един подчертан интерес, подчертан вкус към антропософските изследвания, да кажем в лицето на доктор Калев, Радослава. Също съм забелязал фамилията Мангулови. Би казал, това е нещо уникално за българската антропософия и това е специфичният принос, аз бих казал, на варненския дух към общият антропософски дух в България. Аз също, може би, защото съм от Пловдив и съм така сравнително самотен, и някакси, за да намеря компания в своя антропософски живот, също имам голям стремеж и може би от тази самота съм развил и аз един такъв изследователски усет. Сега верно е, че в интерес на истината аз имах така съдбата да бъда стимулиран в това отношение, тъй като по образование съм инженер и съм изучавал така точни науки, повече или по-добре, с повече или по-голям успех, в продължение на 10 години, след което имам две антропософски образования по арт-терапия, благодарение на което аз имах шанс да се задълбоча както в антропософията, така и в областта на древното изкуство, благодарение на което установих, че имам наблюдение, свързвайки това, което виждам от антропософията, свързвайки и с познанията, които имам от древното изкуство, също и моят повече и по-малко научен оттенък от различни области, като да кажем география, която винаги ме е била любима, и така се получиха няколко мои изследвания, като да кажем те са публикувани в тези три книжки. И в това отношение аз бих казал, че ние антропософите трябва да сме и хората, които се занимават с антропософия или четат антропософия повече или по-малко. Аз трябва да кажа, че всъщност не знам дали си давате сметка, че ние сме ни щастливи хора. Защото
ето, примерно в един такъв толкова хубав град като Варна, ние виждаме и неговите околности, морето, крайбрежието, ние виждаме една прекрасна външна действителност, която един прекрасен природен свят, който всъщност е едно откровение на Божествения свят. Едно откровение на Божествения свят, който, макар скривайки се зад това природно, зад този природен феномен, той оставя природата, за да може човекът, установявайки връзка с нея, да развие самосъзнание, да развие способност, сблъсквайки се с този природен свят, благодарение на наблюденията, които той извършва, благодарение на изследванията, които той извършва въз основа на този природен свят, и благодарение на този чисто човешки подход възникват природните науки, което практически е един разцвет на човешките способности, благодарение на което човек придобива своето съзнание, благодарение на сблъсъка с външния свят. Обаче, при подхода към духовния свят, който в днешно време според много хора човек е призван да направи тази крачка и да обратно към духовния свят, там откъдето е произлязъл, тази крачка обаче е доста трудна, защото за разлика от природния свят, който е обозрим, видим, изчислим и той придава сигурност и точност в наблюденията и той култивира ума, ние духовния свят не може да го видим, той за нас е невидим. И подходът там е много труден и просто защото има трудна база, на която може да се стъпи. И аз бих казал, че специално антропософията и приноса на Рудолф Щайнер по-специално се явява един вид съвременно откровение, едно последно откровение на духовния свят, което да позволи на човека да придобие една стабилна, твърда база, благодарение на която да направи своите сигурни крачки в духовния свят. Тъй като вие знаете, че в духовната област, вероятно знаете, има най-различни направления, изключително разнообразие от автори, но повече или по-малко всеки един от тези автори е в една или друга степен надежден. И между другото, сигурно знаете, че в нашата област има и доста шарлатани, има доста плагиати, има доста, бих казал, фантазиори, които предават някаква образност създават някаква представа за този духовен свят, но в много голяма степен на тези виждания липсва обективност. И възможността човека да затъне в тази псевдодуховност, без възможност да открие и да различи действителното от недействителното, лъжата от истината и от истината е много трудна. В природния свят това е много лесно. Ето това тук, да кажем, е ясно. Това е маса нещата. Не може да спорим по въпроса как изглеждат тези или онези предмети, но в духовната област спорът може да се получат невероятни спорове въз основа на тази или онази окултна школа. Какво казва? Някои от тях са, бих казал, обективно надежни, други по-малко надежни, и аз бих казал, хората, които се занимават с антропософия, имат този късмет, това щастие да попаднат на антропософията, и на тази, аз бих казал, наистина стабилна база, която Рудолф Щайнер създава именно с цел човека да направи своите сигурни крачки към тази действителност, към която той е призван, ако желае, да се върне. И аз това го казвам във връзка с това, че от друга страна живото същество на антропософията сякаш има едно изискване към хората, ние да не оставаме само в областта на вече казаното от Рудолф Щайнер, а да се опитваме въз основа на своите собствени наблюдения в външния свят и след наблюдения върху антропософията, ние да се опитваме с самостоятелни усилия ние да я развиваме. Това е един вид мое встъпление. И сега аз бих искал на тази база да представя не бих казал изследване, едно мини изследване на един въпрос, който е с много сложен въпрос,
много, много дълбок въпрос. Аз просто е абсурдно да си мисля, че мога да го изчерпам за толкова кратко време. Това е въпросът за злото. Злото в съвременния свят, по-специално, аз бих искал по-скоро да отворя една дискусия да създам по-скоро една перспектива за обсъждане на този въпрос в по-конкретни измерения. Измеренията на злото в съвременния свят. Тъй като също Радослава в нейното слово при откриването, тя загадна, тя спомена тревожните събития, които се случват напоследък в външния свят и как в тези събития, по всяка вероятност, ние можем да открием едно проявление на съвременното зло. И аз именно в тази посока искам да насоча вашето внимание. Една много любопитна и, бих казал, много симпатична и симптоматична подробност е, че когато аз, както е изписана темата на моето представяне, беше допусната една много симпатична грешка и там беше написано вместо мистерията на Михаил, мистерията на Христос и мистерията на Сократ. Първоначално в текста фигурираше името Сократ. Мистерията на Сократ. Аз мислех, че тя продължава да фигурира тук и коригирана в програмата. И аз си казвам, ето вижте тази тема колко е таинствена, колко е, бих казал, недоразбрана до такава степен, че е възможно да се промъкне такава грешка и думата Сорат да се обърне буквално в нейната възможност и да се превърне в Сократ. Значи това е мистерията на Сорат, която обаче в програмата стана мистерията на Сократ. Така беше в началото. Кой е създател? Това явно е, нали, печатна грешка. Основа на моята презентация, както съм обявил още предварително, искам възможност да станат следните думи от родощания. Намираме се на прага на третото навлизане на числото 666, което настъпва през 1998 година. В края на този век ще настъпи времето, когато Сорат, по-силно от когато и да било, ще надигне глава от потока на еволюцията. Той ще се прояви като враг на етерния Христос, на етерното явление, което ще се изживява от подготвените хора още през първата половина на 20 век. Като разумни хора, като хора, които могат да четат знаците на времето, трябва да организираме живота си в съответствие с трите мистерии на нашето време. Мистерията на Михаил, мистерията на Христос и мистерията на Сорат. В тези думи на Рудolf Штайнер той доста конкретно визира три мистерии, които той нарича мистерии на нашето време. Мистерията на Михаил, мистерията на Христос, мистерията на Сорат. И аз, моето желание, моят въпрос към вас е да заедно подигам въпроса, заедно да обсъдим като предложение, дори, ако искате, като подхвърляне отделни фрази, дори, но може и по-дълги изказвания да се получат. Върху всяка една от тези мистерии да ги разгледаме по-отделно, за да добием една по-задълбочена, да се опитаме да придобием една по-задълбочена представа относно конкретните проявления на тези мистерии в 20 век и съответно, ние понеже сме наблизо до това време, и съответно как те се проявяват в нашето съвремие. Така че аз с това, така да се каже, искам да открия една дискусия по тези въпроси. Ако някой има нещо да каже, ако на някой нещо му хрумва, хрумванията дори с една-две думи също са много ценни, така подхвърляне, да се опитаме да създадем картина на тези три отделни мистерии.
мистерията на Михаил, на Христос и на Сурат. Тема ще зададеш, т.е. Да, точно това исках. би било добре ти да започнеш Да. с поне едно изречение по темата. Да, добре. Мистерията, това са три мистерии. Едната от тях е визирана с точност. Родоштайнер, той споменава числото годината 1998. Това е числото 600, свързано с числото 666 и съответно, може би, знаете, че числото 666 това представлява един окултен прочит на името на големият противник на прогресивната еволюция на човечеството, Сурат. С други думи, тази мистерия на Сурат може да бъде с точност фиксирана през годината 1998 година. Примерно, аз в тази връзка бих подигнал един въпроса. Предните две мистерии, с кои години може да се свържем? Мистерията на Михаил и мистерията съответно на Христос. Това не е въпрос. Не е това въпрос. Значи да се вършим при Трафлиерите и при Гундишапур, те са известни тотално на всички. Въпросът е кой е Сурат. Абсолютно Штайнер нищо не говори по въпроса. Как ще разсъждаваме ние за мистерията на Сурат? Айде за мистерията за Михаил и за мистерията за Христос е едно. Да кажем, нали, всеки има някакви познания по въпроса. За мистерията за Сурат Штайнер нищо не говори, освен името му и знаем какво е казал по въпроса. Което и същество, откъде идва, какъв ранг има, как се е развило в еволюцията, изостанало ли е, кога е изостанало, как е станало и всичко, по никой начин не мога да вникнем в тази мистерия, ако не си отговорим на този въпрос. Абсолютно секретен въпрос. Аз имам виждане по нещата, говорил съм в лекции, имам друг въпрос, дали някой ги е чел, дали ги приема и така нататък. Имам изключително радикално мнение по въпроса, изразявам. Да, но понеже надали някой ги чел, аз първо не съм ги чел. Не, те са на видео, така че много лесно се гледат. Да. Ако успееш да резюмираш, ще резюмирай. Това е в един бъдещ етап, може да става, но понеже надали някой... Повечето подозирам, че не са ги чели, както не са чели и моите книги, разбира се. Никой не е задължен да чете и да гледа. Напротив. Чели сме твоите книги. Да, но не всички. Други в интернет сме ги Ние чели. четем всичко. Да, не си ги купихме сега, нали? Ние четем всичко. Добре, да. Проявяваме интерес. За разлика от други, ние четем всичко, за да сме информирани. За да имаме мнение за човек. Цяла аудиторията надали е подготвена. Иначе нямаш мнение за човек, ако не знаеш какво говори той. Но, аз съм напълно съгласен с теб, че специално за съществото на Сурат има много малко информация. Тя е точно толкова малка, колкото и за съществото на Бодисатва Галата. Много е малко, не е достатъчна, не е изчерпателно, явно не е случайно. След като толкова малко е казал, значи това не е случайно. И за Сурат съм съгласен, че е много малко информацията, но той говори за проявленията на Сурат през предните две негови сериозни намеси в развитието на човечеството. Това е 666 година приблизително и 1332 година, мисля, че се дава някъде. Да, две. Когато сега, за да припомня, когато през първата поява на Сурат имаме едно физическо проявление в школата на Гондишапур, когато той преждевременно стимулира интелигентността в човека, появата на съзнателната душа, която за времето си е била трудно поносима за хората. Човечеството не е било подготвено да развие този тип интелигентност и на практика този тип интелигентност в една или друга форма тя живее в арабизма в следващите столетия и, както всеки сигурно знае, този арабизъм заплашва Европа в продължение на столетия и Европа европейският все още намиращ се в близко състояние европейски душевен живот, трябва да води една борба с тези арабийски влияния. И това е фактически едно от призванията на Западна Европа, специално на Западна Европа, която трябва да се справи с този елемент и само като едно споменаване, водеща роля в това отношение, в тази борба, има отново доктор Рудолф Штайнер, като и в инкарнацията си, като Тома Аквински. Може би знаете, че е установено, че в предната си инкарнация Рудолф Штайнер живее като Тома Аквински и Тома Аквински се явява на практика един вид в негово лице западноевропейската цивилизация
по един образцов начин се справя с тази заплаха, която идва от първата поява на числото 666 в човешката еволюция. Втората поява, за нея се знае много по-малко. Това е проявлението на Сорат в душите на измъчваните тамплиери. Тамплиери. Но аз, колкото знам, ще да не казвам само това, може би нещо друго. И по този въпрос трудно може да дискутираме как точно се е бил, какви са ефектите на външния свят. Това е спекулативно, но пък първата поява в Гонти Шапур е така нейните проявления в лицето на арабизма и до ден днешен това, което виждаме като проблеми, които се създават в целият тази област около съвременен Багдад, това е в Предна Азия. Според мен всички тези проблеми имат някаква връзка с третата поява на Сорат. Тъй като Сорат се появява в областта на Предна Азия и създава изключителни проблеми. И вижте колко интересно, аз подозирам, че това, което става в момента като проблеми, много сериозни проблеми в тази област, изглежда сякаш Сорат, някакъв проявленията на третото проявление на Сорат по някакъв така невидим начин стигат отново до тази област, където той вече се е изявявал. Това е като един вид моя спекулация, защото там може и да не е вярно. Но това са двете проявления на Сорат и сега ние примерно може да видим, това е нещо, към което аз бих искал да стигна в края на нашата дискусия, а именно да видим фактически как се проявява третото проявление на Сорат, съвременното проявление на Сорат през 1998 година, защото това е върха на соратичното проявление. Това е кулминацията това е Сорат, проявен в пълна сила в нашето съвремие. Докато при предните две прояви, той не може да се прояви в пълната си сила, тъй като човешкото съзнание все още не може да изживее неговите влияния достатъчно силно. Така да се каже, човекът все още не е достатъчно интелигентен, за да може тази интелигентност да бъде проникната от сорастичната интелигентност, което да доведе съответно разрушение в външната област. Така да се каже, хората по-трудно са могли по това време да бъдат обсебени от този вид духове, докато в наше време интелигентността достига една изключителна комбинация, един изключителен разцвет и благодарение на това тя се излага на влиянията на подобни същества, като Сорат. И от тук нататък се получават, бих казал, така като гледам, интересни ефекти, при което аз на мен ми се струва, че една голяма част от хората не вярвам да са съзнателни за едни такива влияния, които могат да бъдат. Друга част може би да са съзнателни. В по-голямата си част хората аз не вярвам да са съзнателни, което е още по-лошо. И аз именно заради това искам да подигна този въпрос и ние да се опитаме да намерим някакво решение, за да открием тук и там външните проявления на това явление. И след като ние сме ги разкрили, аз смятам, че те ще бъдат по-малко опасни за обществото. Аз бих казал, те ще бъдат по-малко опасни на първо място за нас самите, тук присъстващите в залата. Защото, и аз бих казал, това, с което ние можем да стъпим, да започнем, е да започнем от нас самите, като ние самите си изясним естеството на проблема. И от тук нататък, по всяка вероятност, това вече може да има някакво въздействие върху външния свят, така че несъзнателно или несъзнателно, вие винаги знаете, че е необходим брой хора, които да осъзнаят даден факт или да добият дадена способност, преди тя да се разпространи в по-големи среди. И аз бих казал, че ние в нашите среди може да започнем с това да си изясним естеството на това трето проявление на Сорат. Преди това обаче, понеже малко преждевременно, сорастично стигнах до края, искам да се върна назад и да обърнем внимание първо на предните две мистерии, за които говори Радоощан. Това са мистерията на Михаил и мистерията на Христос. И бих искал първоначално да нахвърляме някои симптоми върху
тези две мистерии, да кажем, да споделим мнение, виждане по тези въпроси за... Добре. Въобще ми запречи. Сигурно, може би на някой да кричи. Да. Аз пак мога да започна. За мистерията на Михаил, всеки човек, който се занимава повече по-малко, знае, че мистерията на Михаил е едно от централните събития, на които Радоштайнер да обръща внимание. И това е крайната точка на победата на воинството на Архангел Михаил, битката на небето, срещу така наречените ариманически същества, вследствие на което този тип ариманически духове, както каза Радоштайнер, са свалени на земята и от тази дата те живеят в умовете на хората. Това е така, обаче, да ви кажа, звучи малко абстрактно. Понеже аз съм съвсем по-човек и не обичам такива абстракции и търся конкретните измерения на тази интелигентност. Как тя реално се вижда, може да бъде пипана, видяна, чута в външния свят. И доколкото аз си обяснявам този феномен, проявлението на свалянето на тази ариманична интелигентност, това е възхода на материализма, най-общо казано, през втората половина на 19 век. Аз виждам един такъв симптом. Друг симптом, мисля, че беше споменато днеска, е руско-турската война, която кулминира именно в самия край на битката на небето. Общо взето битката на небето съвпада с победата в руско-турската война, която пряко касае българския регион. Това е също много интересно явление. Предполагам, че има и ред други подобни проекции на тази битка на небето върху физическия план. Аз обаче искам да ви върна в малко по-назад върху това събитие, да обърна внимание на един аспект от тази битка на небето и на тази мистерия на Михаил. Тя е загадната от Радоштайнер с последният начин. Той казва, че битката на небето започва през 50-те години на 19 век и той визира няколко години. Визира като начало 1841 година. Визира като начало на тази битка на небето, която трае 38 години до 1879 година. Тя трябва да се счита за приключена. След което той казва, че прави една схема и казва, че тази битка има своите физически проявления. Началото на битката има своето физическо проявление, като физическа проекция на Земята през годината 1917. Значи тя започва в 1841 година, 38 години са до 1879, след което има още ни 38 години до 1917 година. И той дава фактически ето тази проста схема 1841, 1879 и тук е 1917 година. Това е едно крайно интересно изявление на Радоштайнер, защото ние по това изявление практически можем да видим какви са конкретните проявления на тази битка, какъв е нейният резултат, как тя се проявява в физическата област. И понеже тя засяга едни свалени ариманически духове, а тези духове са свързани с определени човешки индивидуалности, тъй като духовете винаги си служат също с хора, с човешки индивидуалности, които стават носители на този тип ангелска интелигентност. В такъв случай ние може да разбирайки значението на 1917 година, ние можем да разберем фактически в какво се състои също и самата мистерия на Михаил по много конкретен начин. И, както знаете, 1917 година е свързана с сбухването на Великата октомврийска социалистическа
в Гърция, в Русия. Това е... Да, аз понеже... Как се пишеше? Нали, Лека имам е. известна симпатия към този период, израснах съм в И него. фреската не е велика изобщо. Да, Пълен хаос. по Пълен същата, хаос не е нужен. по същата логика. И в такъв случай ние фактически можем, разглеждайки естеството на тази революция през 1917 година, ние можем съвсем конкретно да вникнем в намеренията на тези ариманически същества по най-обикновен, елементарен начин, не абстрактен, без приказки общи като Михаил, с мечове, някакви облаци, коне, дракона, колко е лошо и страшно. Това е образ, това е абстракция. Но реалността, една проява на тази, съвсем конкретна проява на тази михаилистична реалност е 1917. Да, заповядайте. Ще добавя. Тъй като вече имаме датата средната 1879, след това 1917, 41 започва освобождането на Гърция. 1800. Да, всъщност тогава започва битката и 51 или втората са свободни. Те са доста преди нас. Вижте, аз Той това нещо. започват с Гърция, с логическата мисъл и оттам нататък минават през нашия. Вижте, аз това нещо примерно не го знаех. Да? 21 Но тогава уж са освободени, само че всъщност има битки вътре в тях. Не е истинско освобождение. Да. Нека да не го обсъждаме това, но по принцип 50 и някоя година вече те са наистина свободни, защото имат вътрешни борби между фракции. Да, това последно, има логика в това, тъй като знаете, че Ганги Михайлов е изключително свързан с гръцката област. Това е областта, в която той се е проявявал през неговото предишно управление, именно в Гърция, е тая област, която е най-засегната от него и нищо, между другото също и Тракия. Тракийската област също е Скития също, да направя една връзка. Това са области, които са изключително засегнати по Михайлово време във връзка с мистериите, които възникват по това време в Древна Гърция, но имало също мистерия в Древна Тракия и в Древна Скития също имало мистерийни центрове. Не знам колко са, но в Древна Скития също има посветени по Михайлово време. И вижте колко е интересно, че тази скитско-руска област, така да се каже, е замесена в тази освободителна война. Българската област се явява централна в тази битка на руско-турска война. И гръцката област явно също е засегната точно по това време. По този начин вижте как интересно може да се проследят влиянията на Михаил в земната. Една вметка за Михаил съвсем конкретно. Да, Последната лекция. Значи, два закона говориш, един е на отражението, другия е на 33 годишния цикъл. Сега, 33 годишния цикъл, това, което прави сега, след 33 години се проявяват неговите последици, а след още два пъти по 33, т.е. 100 годишен период, се проявяват истинския духовна сила, която е в този импулс, който се заражда. Един е това, което сега се прави, след 100 години ще покаже каква е неговата сила. Другото е закона за отражението. Като вземем 1879 година, начало на Михайловата епоха, върнем назад 46 години, това е 1833 година. Тогава убит Каспар Хаузер. Она е велика личност, а она е абсолютна мистерия, за която говоря в последната лекция, разкрием коя е всъщност от поврата на времената. Като сложиш към 1879 година, пак 46 по метода на отражението, не на 33 годишния цикъл, се появява 1925 година, когато убит Штайнер. Штайнер и Каспар Хаузер са убити от антимихайлическите сили с пресечна точка началото на Михайловата епоха и разположил на 46 години отгледално от двете страни. Това е абсолютно директна намеса на злото. Абсолютно директна, съвсем съзнателна. Ето тази намеса на злото искам да видим как се проявява в днешно време, защото според мене тя има съвсем точно същите сили, да би казал същите... Гледай ми септемврийската лекция за великите михайлически кармически въпроси. Същите общества, които причиняват смъртта на Каспар Хаузер, също смъртта на Рудolf Штайнер, всяка вероятност са замесени в процесите, на които ние ставаме свидетели по настоящето. Има един луцифрическо-ариманически брак, Мартине, чай малко, сега приказваш, чай сега малко преди да кажем нещо. Значи има един луцифрическо-ариманически брак, който е между иезуитите и англоамериканските окултни ложи.
Штайнер казва, нали, опознавателно с доказана точност, след 1802 година този брак съществува, а той съществува малко по-преди. Всички форми на злото, абсолютно, след това, които познаваме като ционизъм, национал-социализъм и болшевизъм, са производни на този неправомерен луциферическо-ремически брак между иезуитите, които властват тотално в католическата църква, си имат папа, и англо-американските окултни ложи, сред които там се ражда антихриста и в момента е роден. Значи, това е големия проблем. Защо с 1802 година е доказана и фигура този брак? Точно тогава Наполеон подготвя бъдещата инкарнация на Каспар Хаузер, без да знае това, след като оженва неговата доведена дъщеря Стефани Бугарне за Карл Баденския херцог, създава се Баденското херцогство и се ражда от този брак именно това дете, което после е голямата мистерия Каспар Хаузер, за която ще не казва, една от трите въпроса, които трябва да разберете с огромно значение за бъдещето. Тези ложи са знаели, за да знаете срещу кого се изправяте, да си имате представа за какво зло става въпрос, те знаят кой се инкарнира, къде се инкарнира и кога се инкарнира. Те са знаели той кой е и къде ще се инкарнира и кога. Значи, ако говорим само общи приказки за злото, абсолютно е събът и гащи. За да може човек да говори за злото, той трябва да има нахлуване в злото, трябва да има окултни опитности по въпроси, и то правомерни. Иначе останалото е стъпваме на Штайнер, знаем какво е Штайнер и говорим това, което знаем от Штайнер. Затова казвам, ние преди да си отговорим на въпроса кога е изостанал Сорат, какъв ранг има, откъде идва, ние за Сорат нищо не можем да кажем. Само симптомите му, но не и това, което е по същество. Аз просто го изясних вече. Не е изобщо изяснено. Относно конкретиката по отношение на тази ложа, аз отивам в тази посока и трябва да ти кажа, че мога да навляза на действително голяма конкретика. И ние това чакаме, бе, Мартин. Да разберем малко тематика. Обаче, момент, все пак. Така искам да споделя нещо конкретно по темите. Значи, когато говорим за мистерията на Михаил и за мистерията на Христос, все пак, нали, да се фокусираме върху най-същественото в тях, а не да се занимаваме с злото. Това е основно духовно правило на всеки последовател на езотеричното християнство. Значи, ако човек иска да се занимава с истинските неща в езотеричното християнство на Рудолф Штайнер или на учителя, той трябва първо да разбере най-съществените импулси, които Христос дава в техния божествен смисъл, да се фокусира в тях и чрез тях да се съхрани себе си от влиянието на мистериите на злото. Това е първият много важен контекст. Нека да ги изразим тези две най-важни неща, които се случват в мистерията на Михаил и Христовата мистерия, които се случват в нашето време. Значи, първата най-важна мистерия на Михаил е това, че цялото езотерично познание на човечеството, нали, става свободно, достъпно за всеки търсещ, за всяка търсеща душа. И това се проявява в 20 век по грандиозен начин, чрез Рудолф Штайнер, чрез учителя и чрез още няколко импулса, които са от второстепенно значение. Да, по грандиозен начин, извинявам, че да. съм, но реално вижте колко грандиозно е нашето събиране. Във Варна са към половин милион човека, а ние сме 50. Значи 50 към 500 хиляди. Самия факт, че с тебе си говорим на тази тема, вече означава нещо. Самия факт, че... Аз съм съгласен, но мисълта ми, че относно проявленията, мащабите на проявленията на комунистта, която в България се радва от 10-те години сам, тези мащаби са доста съмнителни в интерес на истината. Аз не съм много сигурен, че външното общество като цяло прегърна тези предложения на дори ариманичните сили в това общество го нарекаха този човек втория по значимост човек в България. Дори ариманичните сили. Да, съгласен съм, но мисълта ми, че аз апелирам към малко скромност и към малко... Все пак визираме най-важната от духовна гледна точка мистерия. Това, че езотеричното познание е изнесено. Това, че вече има всеки достъп до него. Това говорим и това е от духовна гледна точка. А това какво става в онзи свят, който отива към осмата сфера, няма никакво значение. Лошото е, че ние сме свързани с този свят. Така. Да се върнем на втората ключова тема. Нали? Истинският антропософ трябва да се вдълбочи в Христовия смисъл.
Значи той като се вдълбочи в него, той ще се освободи от влиянието на Сорат, Алиман и така. Добре, но това не е по темата. Разбира се, че е по темата. Как да не е по темата? Не, това е- Говорим за втората мистерия. Това е страничен въпрос. Аз искам Ще стигнем и до твоята тема. и за конкретните Ще проявления стигнем до твоята тема. това явление в нашата действителност. Мартине, все пак да се изкаже коя е втората мистерия. Това е отделен въпрос, разбираш ли? Добре. Понеже изместваш изцяло темата и за това, нали... Не искам да влизам в конфронтация с теб, сега просто да кажем втората най-важна тема. Мистерията на Христос в 20 век. Второто пришествие, петата жертва на Христовия дух спрямо човечеството. Факта, че един велик учител започва като негов пряк посланник на Светия Дух, започва своята изява и разгръща тая Христова мистерия по неописуем начин. Факта, че ние можем вече да говорим, че Христос докосва нашия висш аз и чрез тази мистерия ние можем да приемем Светия Дух. Това е втората най-важна мистерия, която в твоето заглавие стои. И едва след като разберем тези мистерии, ги преживеем тези мистерии, ние можем да се освободим от влиянието на мистерията на Сорат. А каква е тая мистерия на Сорат? Ти спомена съответно тези ключови 3 дати и ние, всеки един от нас трябва да знаем, защото сме живели в този контекст, че определени масонски ложи финансират определени лица от рода на Ленин и други такива, с томове и влакови композиции злато, с една единствена цел – да се спре еволюцията на славянската култура, зараждането на славянския дух в Русия, да се унищожи това развитие по тотален начин, защото духовният свят казва чрез съдица и чрез учители, и чрез други лица и индивидуалности, че идва шестата културна епоха. Точно така. И масонската ложа унищожава този импулс или се старае да го унищожи. Не е масонска ложа. Те са точно определени Рокфелерови концепции през Германската централна банка и прочее. И говорейки съвсем конкретно, това е 1917 година. Една огромна конспирация на тъмните посветени, които целят да унищожат бъдещето на човечеството. Това е първият много важен феномен. Това е наистина едно конкретно показание за проявленията на злото през 1917. Така, и тук нюансът е следния. Масонски ложи, които са посветили себе си на Луцифер и подобни същества, почетете Алдър Пайк, съответно какво е казал, нали? Техният лидер философ. Ще ми позволиш да прочета точно какво казва Радостане по този въпрос, защото той казва благодаря ти. кратичко и много ясно. Да. Ще продължа след като. В потвърждение на твоите думи. Обществата, които се занимават с окултни истини, за да въздействат върху околния свят, следват принципи като този, предвиждащ свалянето от трона на руския цар и взимането политически курс към предприемане на социалистически експерименти в Русия. Такива експерименти не трябва да се извършват в западните страни, тъй като там те са нежелателни и неизгодни. Това се експериментира в Русия. Това, което се експериментира в Русия, в основата си е реализиране на нещо замислено на Запад. Ако социалистическите експерименти започнат да се провеждат без да се познава същността на обществения ред, на практика това означава формирането на социален ред и режисирането на един социалистически експеримент. Виждате, че скриването на определено окултно познание, което внимателно се практикува в тези центрове, води до получаването на огромна власт. Другата страна не може да се опази по никакъв начин, освен ако не придобие същото познание, с което да се противопостави. И още нещо да остане по този въпрос. Още от 18 век, представете си от кога датират такива сили, от 18 век съществуват кръг от хора. Да, откъде разполагат с тези окултни сили? Да. И сега няма като инкарнира. Как Сорат се намеси? От тези окултни познания, откъде разполагат с тези окултни познания? Представи си каква мощ има. Да, това е въпрос, който повдига как мислите. Дали основателите на масони на американската държава са същите, които стоят зад създаването на тези ложи, които манипулират световните света. Но е логично да имат връзка. Така. И нека да видим 98 година какво се случва. Вероятно е желателно. Да, да видим какво се случва 98 година. Значи, това е ключовата тема. Не се спомена ясно, тук е публиката, може би не го разбрах, защото 1998 година е свързана
с това число. Ами много просто. Да, много просто се казва. Значи това е 666 по 3, ще ви ще получите 1998, нали? Да. Казва се колко е по едно, казва се колко е по две. Много ясно. Да, Но да, хората добре. трябва да го знаят това нещо, съзнателно. Добре. На миналата конференция антропософска, която беше от изключително съществено значение за душата на Европа, конференцията, в разговор с един от най-изтъкнатите антропософи коментирахме една ключова тема. Той ми сподели едно важно негово изследване, с което се вижда един много интересен феномен. Кой е бил главният враг в духовно отношение на родообщания? Онзи тъмен, силен, посветен, който се е противопоставил с какви ли не методи на дейността на родообщания. И той го сподели това нещо в нашия езичен разговор, че това е именно едно лице наречено Гурджиев, което работи срещу човешката свобода и прилага методи, които деструктират другия принцип. Това е Еростак, Гурджиев, да. Знам, Славичев е защитен. И в случая, може ли да кажеш две изречения повече за това? че това е едно лице с окултни тенденции, което създава много мощен философски импулс, който достига чак Съединените американски щати и импулсира редица философи да разсъждават върху неговите изключително задълбочени и интересни текстове, но прагматично погледнато тази личност довежда чрез особен род окултни физически упражнения, като гимнастика, до такива състояния, където човешката свобода е напълно унищожена. Той води до разпад на азата, в буквалния смисъл на думата, но все пак говорим за индивидуалност, която се е проявила в една централна, точно по линията Гандашапурта най-вероятно, но в Русия. И тази личност довежда със своите интерпретации и въжделения и съответно философски трудове една изключително интересна инспирация, която е феноменална за нашия съвременен свят. Това е създаването на филма Матрицата, който се случва точно 1998 година. Той е създаден тогава, излиза април месец 1999 година, който на пръв поглед е нещо гениално и фундаментално. Той е едно произведение на изкуството, което дори инспирира към духовно развитие. Обаче в неговия втори и трети епизод се случва точно удара срещу михаилистичната идея. И каква е тя? Конкретно погледнато. Конкретно погледнато става въпрос, че там се изразява една идея, че духовният свят е едно мъртвило, той подчинява човечеството и го заробва. Духовният свят не е ангели, а софтуер и програми, които в етерните нива на този свят заробват човечеството. Това е една тънка линия, която е точно линията на Гурджиев като философия. Битката на човека с духовния свят. Това е един от най-важните му контрапунктове. Да, ти как свързваш режисьорите и сценаристите на Матрицата с Гурджиев? Така, линията е, че това са изключително езотерично подготвени хора, които са вплели в своите произведения на изкуството почти всички езотерични текстове, за които и в школи, за които можем да говорим. Как е свързваш? Точно този линия, за която ти говоря. Точно тая линия. Естествено, че е хипотеза. И ние знаем Гурджиев и на нас не ни е трудно, всеки го знае, който се занимава с това. Не, там е как, има ли аргумент, който свърши приятел Гурджиев? Когато изследваш в неговата философия и видиш филма, ще стане ясно. Има връзка, но дали има реално това е друго. Да. Така, и продължаваме с следващото важно нещо. В този интересен филм, 1998 създаден и излъчен 1999 година, има един изключително интересен артефакт, останал между кадрите. В критичния момент главният герой си показва своята лична карта. И той е заснет във филма. Личната му карта. Личната му карта е дарена, че пише 11 септември 2001 година. Така. Точно така пише. Прегледай кадъра и ще го видиш. И това, което се случва е, че псевдодемокрацията на Съединените американски щати окончателно се срива, тя се превръща в корпоративен фашизъм, което е част от същия импулс на Сорат, с масонските му инсинуации. И всичко това довежда по-късно до пролета на арабския свят. Това довежда и до новия импулс за завладяване на Европа от арабизма. Как
виждаш място на Европейския съюз в тази обща картина? Европейския съюз е една отново масонска организация, инспирирана и създадена с масонски цели. Това, че те искат да вложат кръглата маса на Артур като свой собствен символ, това, че използват символа на любовта от космически порядък на Бетовен като свой химн, това не може да ги скрие. Те са ясни. Тяхната основна цел е една единствена. Да се унищожат религиите, да се реализира либерализма до такава степен, че да изчезнат съответно най-естествените семейни ценности. Така се твърди. Така. И То е така. Така изглежда. Да. И в края на краищата християнството да загуби своята ценност и същност в Европа и да бъде духовният импулс на Европа да не бъде християнското учение, а да бъдат религията на парите и религията на същите тези, които са вдъхновили Албърт Пай. Да. Аз съм напълно съгласен, между другото, виж, когато специално последните твърдения, аз съм съгласен, че всяка вероятност отиват на нещата в тази посока, но те трудно се доказват за конкретните цели на тези организации. Затова е така, че твърдение винаги може да кажа, че всяка вероятност е такива. Аз това, към което се стремя, е да виждам конкретни проявления на действията на тези окултни сили по един или друг начин. Да кажем, ето сега, малко ще се върна отново малко по-назад, и като едно конкретно проявление на риманическите сили на Земята през 1917 година е тази революция, която в същността си представлява едно тоталитарно общество. Това е една централизирана структура, при която трите човешки области, трите сфери, политическа, икономическа и духовна, са изцяло сляти, проникнати една с друга. Това, така с някакво думи казано, е специфичната черта на социализма. И явно, че това показва почерка на тези риманически духове, които се проявяват в земната сфера. Това е техният характерен почерк. Централизирана структура, която влияе директно върху всички области по един така силно подчертан материалистически начин, въздейства върху всички области от човешкият живот. И в тази връзка аз бих искал да соча вниманието към втората мистерията на Христос, която аз сега бих искал да повдигна този въпрос и да допитам кога смятат и с коя година през 20 век, с кое време е свързана тази мистерия. Предполагам, че много хора знаят. 36? Но започва от 1912 година като импулс, като процес. Проявява се като духовен импулс през Родолщан или през Учителя, но 36-та година е удара. Най-често споменаваната година от Родолщан е 1933 година. Значи, говори за различни неща. Различни неща говори Мартине. Значи 1909 година, добре. И единия път той споменава година 1933 и 36-та и още една година споменава. Така че наистина 36-та година не е спомената, но аз поне на две места съм срещал, той да спомена 1933 година и той също споменава нещо, което е много характерно и много симптоматично. Той казва, че преди човек да може да се изправи пред етерните проявления на Христос, той трябва да се изправи с злото, което произлиза от дълбините на земята през 1933 година. Тук 33-та година е визирана много точно и се споменава тя с какво е свързана, с появата на злото от дълбините на земята. И това проявление е много драстично видимо през 1930, в самото начало на 29 януари стъпва на власт Хитлер в Германия. Това е един външен факт. Нека да конкретизираме много наистина нещата. И това сякаш така навява на мисълта, че появата на хитлеризма, на влизането на власт на хитлеризма по някакъв начин, по всяка вероятност е свързана с това възникване на злото от дълбините на земята, с което човек трябва да се сблъска първо, преди да стигне до проявленията на етерния Христос. И аз за това си мисля, че 33-та година можем да я определим като година изключително свързана с началото на второто пришествие
на Христос като един вид тъмна сянка на това пришествие, което става в етерния свят, негова проекция или тъмна сянка в физическия свят, което всъщност е, вижте, предизвикателство за човек, което трябва да бъде преодоляно, за да може човека да стигне до Христос. И една от причините, за които аз съм се ангажирал да говоря по тая неприятна тема, защото вижте, аз мога да говоря по много други прекрасни теми, за природа, за елементарни духове, по много интересен начин, но аз и за изкуство, пък не знаете за изкуство колко съм специален. Аз предпочитам да се занимавам с този актуален въпрос и с риск да предизвикам негативизъм, нали? Тъй като аз го намирам за особено насъщен, тъй като разпознаването на проявлението на това зло, те директно са свързвани с съприкосновението на човека с духовния свят в лицето на Христос, към който аз съм съгласен, всеки един духовно стремящ трябва да се стреми, да не го изпуска от очи. Но за тази цел има нещо, което изключително сериозно отклонява вниманието на обществото като цяло. Вашето внимание не го отклонява, защото като цяло, аз мисля, че тук са събрани хора, които се интересуват дълбоко духовност, но нашите съграждани, населението като цяло трябва да ви кажа, в много голяма степен беззащитно на влиянията на съвременните измерения на тази наистина страшна изява на това съвременно зло, на тази трета проява на Сорат, която до такава, която, вижте, тя е толкова интелигентна, тя е толкова субтилна и неразпознаваема, че много малко хора могат да си дадат сметка всъщност какво се случва като проявление, като явление във външния свят. Те го намират за това, което се случва за добро, за част от развитието на човечеството. Или дори ако има някои сътресения сега по край предизвикателството на Европейския съюз, те е нещо, което ще помогне за по-голямото сплотяване на Европейския съюз. И подобни теории и оправдания, те са масово разпространени в нашето общество. Хората не разбират какво става. Единствените, аз бих казал, които имаме някакъв шанс да вникнем в тези събития, са хората, които са предупредени, така да се каже, от подобни индивидуалности като Рудолф Щайнер. И ние фактически сме призвани да проникнем зад вуала на тези окултни общества, които сервират целият този театър, който се случва около нас. И аз дори в това отношение тази 1933 година аз лично я виждам първо като проява на хитлеризма. Това е Значи, в края на 19 век е втората Голгота на Христос. Знаем за нея. Той трансформира оная тъмна сфера от материалистични мисли от 5 века на човечеството, анихилира я и умира като съзнание в натановата душа и се ражда в малко по-нисък етер на светлиния етер, като по-луминесцентно да кажем. Благодарение на тази втора Голгота стана възможно Христовото съзнание в 20 век след Кали Юга да слезе и да се появи и антропософията. Значи, целта на втората Голгота беше това, като съзнание. Обаче, ние се изправим в 20 век пред злото. Ние само със съзнание срещу злото, без да имаме морални сили за противодействие, нямаше как се справим. Щайнер си замина отровен и така нататък 25-та година. Учителя продължи мистерията си нататък до 44-та година. Защо беше нужно Бенсадено да бъде на земята, ако беше нужен само Щайнер? Няма никакъв смисъл да го има учителя, ако е нужно само антропософията. Антропософията е свързана с съзнанието. Предпоставката за това беше втората Голгота. Щайнер обаче казва, 1909 година започва подготовката за второто пришествие на Христос, но без злото да се е проявило още. Той казва, 1933 година вече много хора ще започнат да имат среща с етерния Христос, това 36-та, 39-та ще върви нататък. В един момент обаче, Щайнер 25-та година се заминава. Само със съзнание можем да се изправим срещу злото. И идва оная велика мистерия от 36-та година с учителя Бенсадено. По боя, парализиран, еди къде си, писал съм за нея. Какво се случва там? Че той чудодейно, на Рила, чрез Бог и любов, се възстановява. Какво е направил Бенсадено тогава с Христос съвместно, след като той е главният му пратеник на земята? Какво се е случило, че на нас да ни бъде помогнато след 33-та година, когато злото излезе? Какво Христос трябваше да направи ново, след като има първа и втора Голгота? Направи ли той трета Голгота? И в какво се състои тя? Ние трябваше да бъдем въоръжени вътре в аза си
с морални сили за противопоставяне на това зло, а съзнанието беше от втората Голгота. И въпросът е какво наистина се случи в 36-та година, което е пълната енигма в бялото братство, за да може. Аз не знам. Не знаеш ли какво е? Колко години го говоря. Добре, ще го кажа. Наистина. Вчера Митко Калев, между другото, отлично за топлинния етер говореше там. Не знам кой какво разбра, поясних нещо. Значи, ние знаем, че светлинният топлинния етер са двата етера, в които абстрактното съзнание се развива. За да имаш висша памет и да можеш да работиш както трябва да имаш отношение към звуковия и жизнения етер. Знаем, наталната душа и така нататък. 36-та година мистерията е следната. На земята всъщност ги няма михайлите. Те са горе. Йешуа бен Арон, дето преведе книжката. Гарантирам за истинността на тази книжка, дето я преведе Кавалев. Горе са михайлитите. Долу на земята е бен Садоно. Христос трябва да се спусне в паста на звяра. Къде да се спусне Христос? Христос беше в етерния свят, в светлинния етер, но в по-мекия светлинен етер, така да казвам, грубия. Къде най-много надълбоко може да се спусне Христос? В човешката природа, за да не стигне до материален план. Това е топлинния етер, без съмнение. Нали така? Той е изцяло ариманизиран, да не говорим с тези технологии, разкатаваме играта на практика на топлинния етер. Христос тогава се спуска отгоре, след зададения въпрос от хората какво става през сблъсъка с това колосално зло. Този въпрос е прият горе от михайлитите. Христос се спуска като отговор, защото така трябва да бъде вече хората задават въпроса. Това е съзнателната душа, това е Парсифалото, това е посветената Парсифал. Христос се спуска жертвено, отдолу е Сорат отворил тая паст. Сорат говорим, нали за него говорим. Ето е на места тук на михайлитите, на Сорат и на Христос. Нали искате трите мистерии в едно? Спуска се по мост Христос. Този мост трябва да бъде духовен. Някой трябва обаче на земята да стане неговия мост, за да стигне до топлинния етер. Христос, знаем през наталната душа, каква беше мистерията и наталната душа, повече не се инкарнира. От 20 век трябва да има хора, които да може Христос по този начин да действа през тях. Именно учителя в момента на побоя беше този земен мост, като главният му представител на земята и възвестителния пункт на етерното пришествие на Христос, за което Щайнер самия говори, по който се пусна Христос. По какъв мост се пусна той? По всички тия страдания, които от земята, от човечеството, милиони в лагери на Сталин, Хитлер и така нататък, нагоре душите с този тревожен въпрос. Какво става, Господи? Има ли изобщо Господ? По този мост се спусна Христос, мина през Бен Садоно, като съд. В този момент беше удара там в изгрева срещу парализирането, не случайно от коя страна и така нататък, обяснявал съм ми тези работи в лекции. И благодарение на този мост, за първи път, забележете, същество, което се инкарнира на земята много пъти, на наталната душа само един път се е инкарнира и повече никой няма. Бодхисаттвата слиза през всеки 100 години долу. За първи път човешко същество в мировата история стана проводник на Христос. Разбирате ли за какво говоря? Това е феноменална жертва на учителя и затова той като каже, вие ако си имате представа през какви реторти съм минал аз, той е бил подготвен за тая жертва. Това, което направи Аза на Заратустра, жертвайки се, нали, за да влезе Христос от Исус, всъщност го прави един вид Бен Садоно тук. Това е великата жертва на учителя и колкото и да гадаят всички хора, защо учителя дойде, не е въпроса нито в словото, нито в паневритми, нито в методи, нито в нищо, а заради тази жертва. От тази жертва, от свързването на Христос с човешко същество в топлинния му етер на Бен Садоно, се роди на практика, като се спусна в паста на звяра и възкръсна Христос, трета Голгота, възкръсна в топлинния етер на това. Това никакъв антропософ, никакви видни алабализми не го знаят. Възкръсна на по-ниско ниво, максимално ниското ниво в човешката природа. Той не може на физически план да дойде. От тогава в човешката душа се родиха качествено нови сили за справяне с злото, благодарение на тази манихейска жертва, но не на ниво съзнание, а реална на Христос. Значи първа Голгота е едно, втора Голгота е друго, трета Голгота е трето. Като искате мистерии, това са мистериите. Който няма отношение към учителя като такъв, първо като Бодхисаттвата, и второ да го обича като жертвал се агнец, за да ги имаме тия сили. Иначе не бяхме с събути гащи през злото. Който няма отношение към учителя, абсолютно нищо не разбира от езотерика. Цялата му антропософия остава една сухоежби нагоре, пълна безсмисъл, напълно скучна история. Ти никога не можеш човека да го запалиш нито към антропософия, нито към учителя.
Затова казвам, синтеза е индивидуален акт. Това е свещения импулс излъчен, за който говореше Щайнер. Аз го правя това нещо от 15 години и тая конференция е резултат от моите усилия тук. А духовният свят дори са изпълнители. Разбирате ли за какво се случва той? За какво беше тая конференция там от уния смешници, дето дойдох от Запада? Дето им казах, това или вашата конференция ще стане 50-ница за антропософското общество, или за гената на Ким. Никакви видно антропософи няма. Всички са смешници. Това е истината за тия трите в едно сорат. Михаилитите, Христос и Бенсадоно участваше. Това нещо му посла на Бенсадоно, както по никой друг начин бъдещето му превръщане след 2000 години в Майтрея, 2500 години. Тогава той ще стане Майтрея. Благодарение на такива жертви. Кой знае колко жертви още го чакат малумното човечество, където хаберци няма за какво става въпрос и на къде ще отива. Вие ако знаете Сорат от каква категория, откъде идва, ще ни разкаже играта, то абсолютно всички са безпомощни срещу тази работа. А тия всичките, езуити и прочее, те са неговите земни изпълнители. И всичкото това, да планираш атентати, кулите да ги събориш е едно, ама да знаеш кой се инкарнира, къде и кога е съвсем друго качество. Тия ложи разполага с това. Тия политико-економически работи, дето се приказват, те са за външната публика. Алвард, Пайк, кой беше той там, Айк, Дейвид Айк и тем подобни работи, ръвиш, нали? Това са външния пласт. Истинските окултни неща изискват съвсем друго. Имайте една стояга и ни набийте. Що ни се карате, бе, човек? Нито така си Аз говори. Значи, който иска да му се говори благо, има там Нил Доналд Долш и тем подобни. Георги, аз намирам, Димитър, аз намирам за твой много оригинален принос тази теза, която ти изказва. Той има ли друг принос изобщо? Да, намирам наистина със себе си. Това е факт, бе, човек, аз го говоря от окултна опитност, го знам, бе. Това по друг начин, това с разсъждение не става. Колко минути имам сега? Само защото... Да разберете за какво дойде учителя. Вярни неща казвате, просто и да сме такъв начин, че... Това е втората жертва на Христос. Това е третата жертва на Христос. Третата е в астрална жертва. Значи, знаете... Айде сега. Значи, вижте, имаме още 20 минути на разположение. Ако искате да продължим по темата. Нали искаше 3 в 1, това беше. Иска да си довърша мисълта за това, че тази втора мистерия на Сорат, тази втора мистерия, за която говоря от Штан, мистерията на Христос 33 година, вижте как тя отново е свързана с едно проявление на злото и то в много, много силен и мощен вид. И това, което аз специално ми прави впечатление, че тази втора изява на злото през 1933 година, тя също води до създаването на една тоталитарна структура. Аз този аспект ми прави впечатление. На практика това е едно замисъл от Хитлер, представлява едно много тоталитарно общество, подобен тип, както и обществото, което в Русия се създава в 1917 година. И също ми прави впечатление, че това общество се налага по един така много агресивен начин и този импулс вече засяга и Средна Европа. Докато импулсът от първата, от социалистическата революция в Русия засяга главно Източна Европа, така да кажа, предимно Русия. Тоест, докато тази втора изява на злото или втора мистерия, тя вече засяга и Средна Европа. Това е, което аз виждам и вероятно не е случайен факта, че Германия е разделена на две и едната част от Германия изпада под силата на тоталитарния социалистически курс, а другата остава, така да се каже, в старото си предишно състояние, макар че тя съответно изпада под американско влияние много силно, но Средна Европа, така да се каже, вече отново е повлияна на една част от Средна Европа е повлияна на импулс, който е свързан с тези еремонически сили, които виждат и разглеждат обществото като едно потенциално социалистическо и тоталитарно общество. Аз това виждам като проявление в социалната област на импулсите на тези свалени на земята аримонически духове. По време на втората мистерия. Да. Нещо да изясните. Отговора искаш отговор, нали? Искаш отговор, не е факт все да ти дадем отговор. Чуем се. Значи трите шестици, луцифритски, ариманически, азорически същества, нали? Трите шестици, това са и Сорат и предводителя. Въпросът откъде идва? Който е чел екшена, срещата с злото на Прокофиев,
Там Прокофиев говори, че Сорат идва от друго място, от друга слънчева система, и се включва отвънка като зло. Значи твърде следното нещо. Това не е вярно. Твърдо. Когато Щайнер говори за еволюция, за развитие, той говори от стар Сатурн да бъдеш вулкан. Това е периода, в който говори. Той не говори за други цикли на развитие. Ние много добре знаем, че смисъла на свободния избор се случва точно в този цикъл Сатурн-вулкан. Ами преди вулкан какво е било? Щайнер казва. Като стигнем до стария вулкан, стария Сатурн, все едно е заковано, нататък няма нищо, няма време, няма пространство, няма нищо. И нищо не знае. Да кажем какво има преди това. Колкото и нахално да звучи на някой. Значи, има 3 големи цикъла. Цикъл на отец, цикъл на сина сме сега, а след това ще има 5 нива на съзнание, за които Щайнер само намеква и казва, това ще бъде Светия Дух и така нататък. Общо ще станат 12 нива на съзнание, с 7 от Сатурн до вулкан, плюс ние 5. Въпросът е, това зло Сорат, изостанал дух ли е, откъде идва и кога е изостанал? Твърдя го, 100% сигурност го твърдя, че отпреди Сатурн няма никакви изостанали същества. Никъде не съществува такова нещо. Всичко е в цикъл на отец, всичко е правомерно. Сорат изостава като същество в самият първи кръгооборот на Сатурн, който познава 7-те кръгооборота на Сатурн, какво се е случило в последователен ред, знае кога е жертвата на престолите пред херовимите, после какво е като реализация надолу и проявление, и се пита въпроса, кога Сорат се намесва в цялата работа и дали в нашия цикъл изостава. Сорат изостава вследствие на резигнацията от херовимите към жертвата на престолите. И въпросът е, каква е тази същност като същество, което тогава изостава? И какво означава това? Той от самата резигнация се появява първите симптоми на нещо, което е антибожествения промисъл, нали така? От тази резигнация тръгва всичко. После тя се повтаря, знаем, на Старото Слънце и така нататък. После на господствата, жертвата, после на Динамис, с даряването и прочее. От какъв порядък е Сорат? Сега, тук има нещо, което не знам всеки като чете духовните иерархии, дали има направо впечатление. Ние говорим днеска за Елохими, примерно, даваме този пример. Елохими. Знаем, че са четвъртата иерархия. Те имат името Елохими и с тази мощ, която разполагат днеска. На стария Сатурн Елохимите, даваме този пример, как се казва и с каква мощ са. Казвам. На стария Сатурн днешните Елохими пак носят името Елохим, но са с 3 еона назад сила. Един вид се едно са с силата на днешните ангели. Сващате ли за кого говоря? Когато говорим там, че престолите са направили жертва пред херовимите, става въпрос за днешните престоли, които се наричат престоли и вече имат макрокосмически първи принцип, които са същите тогавашни престоли, но забележете на елохимска степен от днешна гледна точка. Малко шарено става за хората, но никъде в антропософията тая тънкост не е разяснена така. И става една обаркация тотална. Като смяташ елохими днешни, ти смяташ, че е имало елохими, които са се наричали такива на стария Сатурн и са били със същата мощ като днешните елохими, каквито са. Но Пасаран не е така. Става въпрос за едни и същи духове, но в развитие. Сорат, твърдя, е от тези престоли, които са се жертвали пред елохимите и един от тези престоли, като резигнацията, получената резигнация от херовимите, изостава един вид и това е Сорат в нашия цикъл, цикъла на Сина. Той не идва отвън от небитието, от тъмнината някъде, като еманация на злото, защото преди той няма никаква еманация на злото. Всичко е в доброто, всичко е в Отец, в единство. Следователно, екшена на Прокофиев, който без съмнение е блестящ антропософ в иерархиите и по въпроса за христологията, там бърка. И тогава вече става много шарен въпрос. Трябва да коригираме малко въпроса. Според мен Прокофиев ни бърка и това е една съвсем друга гледна точка по темата, защото Рудолф Щайнер, когато изследва до древния Сатурн цялата визия, той в край на краищата разглежда духовната еволюция и инкарнация и прераждане на нашата Слънчева система.
И в този смисъл, когато ние след 1922-24 година осъзнахме, че Вселената не е една галактика, наречена Млечен път, а хиляди и милиарди галактики като нашата, ние започнахме да се ориентираме в живота на космоса, който се организира от първата троица, от серафими, херувими и престоли. Тези същества съзерцават пряко Бога. Те не могат да правят зло. Така. И в този смисъл, те са онези същества, които планират и създават слънчеви системи. И в този смисъл на думата ти можеш да видиш, и ще не говоря на тази тема, че преди древния Сатурн е имало нещо друго, подобно на цялата наша цикличност и други слънчеви системи. И съответно те си имат свои еволюции, свои човечества, свои ангелски иерархии. Но един общ универсален принцип, това е серафими, херовими, престоли, които организират всички тези слънчеви системи. В този смисъл тезата, че Сурат е част свързан с престолите, просто се разпада тотално. Защо? Защото по своята същност престолите пряко съзерцават Христовия дух и самата божествена индивидуалност пряко. Поради тая причина те не могат да бъдат, въпреки резигнацията, те не могат да бъдат източник на злото. Те няма как да бъдат източник на злото. Може ли да кажа, аз ти си прав. Въпросът е кога. Едно е пространствено времево мислене, което в момента ни се демонстрира, друго е духовното мислене. И в случая само да довърша темата. Ти знаеш ли 36-та година как тъмните сили атакуват, по какъв начин, с какво точно оръжие атакуват етерната изява на Христос? Запознат ли си с тази мистерия на Сурат? Как точно става атаката? И защо в 36-та? В 36-та година се случва. Защото същия този Хитлер, за който ти говориш, който става именно проводник на тази мистерия на Сурат, по един или по друг начин. Не, на Сурат на злото. На злото, нека така да наречем. Може, прав си. Съответно, той си поставя за цел, или чрез него си поставят за цел тъмните сили, да атакуват директно етерния свят на Земята, така че да го дезорганизират напълно и там да не се случи по никакъв начин Христовата мистерия. Как точно става тази атака? Ами с едно просто технологично, ариманично средство, наречено първият телевизионен сигнал, излъчен на Олимпиадата 36-та година от Хитлер. Така. Така, това трябва да го чуеш, нали? Някои хора са запознати, защото съм... Телевизията е наистина едно от най-важните средства за предотвратяване на етерните възприятия. Точно. Просто хората, които са вперени в телевизионния или компютърния екран цял ден, много трудно биха могли да... Дявола говори от една кутия, рогата му са на покрива, нали монаха го е видял. И в тази връзка, аз бих казал, масовото разпространение на интернет, знаете, че възниква през 90-те години възниква интернет и някъде към края на века всички е масовото разпространение на интернет. Спомена нещо много ключово. Вижте колко интересно. Дай да завършим темата. Каква е тенденцията в бъдеще? Точно тези делини. Твоята мисъл е продължавам. Искам да довършим. Шанса във връзка с системата. И как интернет бива разпространение именно в края на века, когато става третата изява на Сурат в рамките на така, има още... казваме технологическия аспект на третата изява на Сурат. Така, да видим кои са трите опасности пред човечеството. По всяка вероятност, както на мен поне изглежда. Трите опасности пред човечеството, идващи от Сурат. Да ги кажем съвсем конкретно. Развивам мисълта ти за интернет. Запознат ли си с факта, че същите тези масонски ложи в Съединените американски щати преди около няколко месеца стартираха уникален технологичен проект, който е удар точно по тази линия. Значи в момента се създава прототип модел, компютърен модел, който взима всичката информация на цялото човечество, на всеки един съществуващ индивид, включително и на тебе, ако ползваш някакви ресурси, и тези данни се имплантират в гигантски модел, който симулира цялата планета, включително и цялото човечество. Значи има един виртуален Мартин, който стои в този модел и се интерпретира какво се случва с него. Какъв мащаб? Така. Само да вметна. Това е мащаб. Планетарен, мощен в най-голем. Така. Забележително. И аз за това много често си казвам, някой каже, злото. Ние злото
Ние тук духовност, медитация на звездото. Значи, всички твои електромагнитни изказвания по GSM, всички Фейсбук и текстове, които си писал някога, всички неща, които публикуваш в YouTube, всичко това, което се записва като сигнал от такова устройство, влиза в този модел и на базата на този модел те го използват военно да интерпретират какви биха били възможните тенденции при определени операции. Ако се случи това, какво ще се случи с модела след това? Това е само обаче началото. Бъдещето е едно пълна луциферизация на цялото човечество. Влизане в една тотална виртуална реалност, която вече се случва и моделът е даден през Фейсбук. Току-що технологията излезе, чрез едни очила, които се слагат пред очите и това устройство стои пред очите, ти да виждаш виртуална реалност и да влезеш в този модел, за който ти говорим преди малко. Това в момента се разработва и се излиза на външен свят. Така. И второто нещо, което е ключово, цялата интернет информация, която тече в световен мащаб, тя има в момента по най-модерните научни данни, тя в момента може да се интерпретира като току-що възникващ мозък. Разбираш ли? Създава се невронна мрежа от по-висше ниво, не от нивото на елементарната структура математическа, за която най-вероятно се запознат, щом си инженер, а става въпрос за невронна мрежа, където всяко едно невронче е определен индивид или IP адрес в мрежата. Това нещо генерира изчислителна мощ с размерите на цялата планета, което означава, че може да се създаде по един или по друг начин някакъв вид наченки на мисъл, наченки на същество, което е точно обратното, точно противоположното, срещу кое? Срещу Христовия дух слязал и станал дух на земята. Да, напълно съм съгласен. Само извинявай, за да не изпадаме в... Свършвам с третата теза. Това е технологичният аспект. Чакай само да мъкна нещо. Това е технологичният аспект от тази изява на злото, но ако търсим отново социалният аспект на изявата на злото през 1998 година, според мен ние трябва да го открием в лицето на създаването на Европейския съюз за най-голямо съжаление. Централната европейска банка, нали, Франкфурт. Не. Това е банков, финансов аспект, да? Но социалният аспект е създаването на Европейския съюз като една организация, която която да регулира общо европейския живот. Аз виждам възникнато на Европейския съюз в това отношение и примерно, сигурно преди малко видях, тук имаше едно изображение на... С обърнати пентаграми, достатъчно добре. На Вавилонската кула като образ на Европейския парламент, над които са надвиснали 11 огромни звезди, обърнати с върха надолу, което в принцип се счита, че такава звезда е символ на злото. Сякаш те заплашително са надвиснали над тази Вавилонска кула, символ на Европейския парламент. А тук отдолу в подножието виждате едни хора, които са нарисувани в квадратични структури, т.е. те изглеждат като роботи. Една жена държи дете, други се прегръщат. Много интересна визия. И този, аз не съм много по технологиите, вижте какво стана, честно ми е образ. Но няма значение, аз мисля, че това, както знаете, това е официален плакат, издаден от Европейския съвет по случай откриването на Европейския парламент. Това не е случайно нещо. То се издава веднага след откриването на Европейския парламент, отбележете през декември месец 1999 година. В началото на новото хилядолетие открит Европейския парламент. И знаете ли, тези окултни сили, тези окултни общества, за които аз първо смятам да говоря, в смисъл бъдещо време, с по-големи подробности, вижте, те не се считат за зли. Те се считат за общества от сивата сфера и те дори се считат за добри в известен смисъл. Те се считат, че това, което те правят, е за добро на човечеството. Това е добрата страна на моята презентация тази вечер, така че мисълта ми, че всички тези ужаси, особено в технологично отношение... Ти си чул финала. Да, това е непоносимо. Аз много добре разбирам и напълно вярвам. Третата мистерия. Но мисълта ми, че вижте... Чакай да си кажа третата мистерия.
Да, и ние, на нас не И интересно. на нас не е интересно какво ще каже. Нека да каже. Добре. Значи аз съм ти благодарен, че разискваш тези теми, защото наистина духовно-научен човек трябва да се вдълбочи тотално в Христовата мисия, мисията на Архай Михаил. Приятели, спрете да наричате това велико същество Архангел Михаил. Той е Архай. Точка. И в този смисъл на думата за мистерията на Архай Михаил, за мистерията на Бодхисатвата, която антропософите изучават, ние също изучаваме, и там няма значение каква е ситуацията, чак толкова. Но като се задълбочим в тези неща, ние можем да бъдем спасени от това влияние. И сега ти знаеш много добре, че Сорат е свързана с тъмната страна на Слънцето. Запознат се с това нещо. Виж каква е тенденцията. Значи в момента в човечеството същите тези ложи правят всичко възможно да развият една икономика на апокалипсиса. Тест на тази икономика на апокалипсиса беше 2012 година. Там един известен канал, наречен типично масонски, на National Geographic, отброяваше дните до края на света. В Логос. Да, това е интересно. Това така. е интересно. И просто искам да ти кажа кой е най-същественият сценарий. Значи, реализиран апокалипсис, дали по някакъв начин с атомно оръжие, дали с война на религиите, дали по някакъв начин, той ще доведе до къде? До единствено съществуващите инструменти технологични, запазени от същата тая виртуална мрежа, за която ти говорих преди малко. Така. И един от най-вероятните начини за апокалипсис е така наречения kill shot от Слънцето. Какво предполага? Така наречения kill shot от Слънцето. Kill shot на термина на американските концепции, нали? Там все пак те се занимават с това нещо, го изследват много внимателно и се молят за това нещо да се случи. Нали? Какво представлява това? Това е една свръхмощна електромагнитна буря от Слънцето, която ще се случи, ако човечеството не приложи Христовото учение. Значи, тук е критичният момент в момента в Европа. Европа има шанса да приложи Христовото учение, въпреки всичките инвазии и агресии срещу нея. Те нямат власт на Слънцето, между как става тази работа? Имам някаква визия, само да довършим мисълта, за да мога да го кажа. И съответно, ако Европа не реализира този импулс на Михаил и на този архай, който да даде истинската култура на бъдещето, и ние европейците да кажем, ние сме Христови ученици и след това всичко останало, ако това нещо не се реализира, тенденциите към килшота стават почти 100%. Тоест, ако Христовата линия не се реализира, идва линията на Сорат. А каква е линията на Сорат? Какво се случва? Една супер електромагнитна буря, излъчена от Слънцето, означава, че връща цялото човечество с около 500 века назад в развитието си. Това означава, че няма електричество, няма технологии, няма нищо от това, което виждате в момента. И единственият начин да оцелеш е ако се починиш на тая тъмна ложа с нейните мрежи и системи, за които говоря. Да, добре, да, но вижте, че една мотика е на лозата, нямаш никакъв проблем с електромагнитната буря. Не е точно така. Много черна картина, така да се каже. Картината не е черна. Важното е да разберем къде е плюс и минус. Поне тя така, да, съгласен съм, че ще имаме шанса да реализираме Христовото учение в Европа. Това е спасението. Много сериозна вероятност. Но мисълта ми беше, че по време на третата мистерия, за която говоря за Дощане, мистерията на Сорат, аз виждам как тя се реализира в социален план в създаването на Европейския съюз и как този път, освен източна Европа, част от Средна Европа, вече обхваната и Западна Европа. Тоест цяла Европа вече пада под силата на този импулс, който се стреми да създаде една тоталитарна държава, която да се управлява централно. И явно целта на цялото това нещо е тази тоталитарна структура един ден да бъде обявена от Ариман. Аз от много хора съм чувал следователи и антропософи, аз също считам това нещо за действително, всички тази окултна ложа, за която прехвърлихте така някои неща, реално тя се стреми към една бърза инкарнация на Ариман. Тя се стреми да инкарнира Ариман в земния свят.
Докато тенденцията на Рудолф Штайнер, целта е Ариман да бъде държавна страна и да се инкарнира възможно най-късно през 21 век, така че да се даде шанс на човечеството да се подготви съзнателно за тази среща. Това е най-добрият вариант и по възможност, ако това може да стане в рамките на един тричленен социален организъм, който Рудолф Штайнер ще се опита да наложи през 20 век. В рамките на този организъм човечеството можеше здравословно да се постави под ударите на това риманитско същество. Тази ложа има свой собствен подход. Той е, за съжаление, малко обратен на Рудолф Штайнеровия. Тя се стреми да наложи Ариман по възможно най-бързия начин, най-силово, като се стреми това нещо човечеството да не го отчете, да не го разбере. Единствено хората от ложата, който не е кой знае колко голям кръг, те са наясно с бъдещата инкарнация на Ариман. И това, което аз предварително мога да ви говоря, това е друг аспект, така да се каже, от... Младши сътрудник. Това е още по-конкретизираното зло, тъй като Сорат все пак е много, както стана ясно, много ясно. За Сорат нещата са много сложни. Ариман той е достатъчно мощен. Конкретно Штайнер с голяма тревога акцентира на бъдещата инкарнация на Ариман. И това, което аз предварително мога да ви кажа, но в момента просто нямам време да се аргументирам, тези хора са напълно наясни с това нещо и те се стремят, тяхната визия е, те разглеждат Европейския съюз като капан за Ариман. Колкото и странно да ви звучи, те не смятат да се подчинят на Ариман. Те не го харесват. Те са истински борци срещу тоталитаризма. Тази американска ложа и не случайно приказват непрекъснато за демокрация, макар че на практика те стимулират тоталитаризма в Европейския съюз. Но те го стимулират, за да може в него да вкопчат Ариман и те лично в рамките на тази масонска ложа да се справят. Дали ще успеят, аз не мога да знам, но те смятат да се справят с явлението Ариман по свой собствен индивидуален начин. За съжаление, в тяхните сметки обикновените хора не влизат. Те не смятат да ги информират, те нямат доверие, те ги смятат за сравнително глупави. Аз, колкото съм разбрал, наричат ги за овце или, още по-точно казано, за овче пасет. Буквално така ги наричат. И в известен смисъл, колкото да ви звучи еретично, аз до някъде съм съгласен с тях, тъй като външното общество, вижте за толкова много години, колко обърна внимание на Рудолф Штайнер. Колко човека се запознаха. Защото единствено изявленията на Рудолф Штайнер, конкретни за Ариман, за Сорат, така, само срещайки, прочитайки ги, вниквайки в тях, те можеха да се подготвят. Хората имаха шанс да се подготвят. Целият 20 век беше на разположение. Почти 100 години. Доколко се подготвиха или предпочитат да обикарат по плажове напоследък, както е снава и по минерални курорти и така нататък, при положение, че те са избрали този път, ние, аз бих казал, всички ние правим всичко възможно, за да ги насочим в някакво, така да го нарека на общо духовно русло. Колко сме успяли, честно, ако някой може да каже, върху колко човека е повлиял. Аз лично да ви кажа, по-добре да не ви казвам от моя кръг колко съм повлиял. Просто това е една много трудно пробиваема стена от хората. Аз много са ми мили, много са ми любими, роднини, приятели, всякакви, нали? Но аз виждам как те предпочитат да останат в едно сънно състояние. И в този смисъл, вижте колко интересно, излиза, че тази ложа до някъде има основание в действията, които правят. Тя не вярва на хората, тя не им вярва те какво ще направят. Те дори вярват, че ако се оставят нещата в ръцете на самите хора, те самите ще доведат до едно безнадежно, страшно, тоталитарно. Шестия архангела не вярват, Михаил само вярват и очакваш хората да вярват. Докато тази ложа е напълно наясно с Ариман, тя е напълно наясно както с бъдещи събития, за които става въпрос, тя е напълно наясно с творчеството на Рудолф Штайнер. И мисълта ми, че те подхождат по този парадоксален, странен начин. Това е мое разсъждение, но аз искам да дам една позитивна перспектива за събитията. И те, трябва да ви кажа, аз доколкото съм разбрал, те действат по един парадоксален начин. Те стимулират и добрата страна на нещата, и лошата страна на нещата. Поне, тъй като те, когато участват в тези неща, те ги контролират. Когато аз, примерно,
съм в една такава дискусионна зала, съм много добре подготвен, да мога да манипулирам дискусията. Както тук майко понякога се получава сред нас. Тук е малко трудно. Нали? И по този начин тези хора, които са изключително способни, просто вярвате, имам някакъв контакт с тях. Те са изключително еродирани, изключително способни. Те предпочитат във всички съществени събития, навсякъде процеси да се набутат, за да могат да участват в тях и до някаква степен да ги контролират, най-малкото да ги познават. И затова те стимулират и едната страна на нещата, и другата страна на нещата. Примерно, те не пречат на развитието на бялото братство по никакъв начин. Тук е малко сбъркаш, че кажа директно. Значи основният метод... И специално в антропософското общество не се бъркат по никакъв начин. Основният метод на тоталитарните масонски ложи е внедряване на хора в точно тези духовни възгледи. Че ако те пожелаят, специално антропософското общество, могат да го сринат за една седмица. Просто ще то е сиренато, бе. И бялото братство е сиренато на практика. Външен. Боже, чуй нещата от извора директно. Те са отчаяни. Са в състояние да ги ликвидират чрез медийни кампании, негативни кампании. И двете общества са в колапс. Съжалявам за нещо, което ти го казваме като източник, директно. Значи аз искам да свърша с тези позитивни думи, искам да кажа и нещо добро за тези... За онези да кажеш, може да кажеш добро. Това е малумно мислене, не е така, бе, човек. И в бъдеще време аз с най-голямо удоволствие, аз те само нахвърлях някои неща, с най-голямо удоволствие мога да навлеза в най-големи подробности, както смятам, че влязах в някои... Ти сега нахвърля чуто, къде носиш там? Тройна мистерия през 20 век. Аз може ли, Мартине, да се опитам или да си позволя? Благодаря, че Филип днеска е там, за да стане малко по-шарен, наистина. Само една мисъл, само да си позволя да цитирам. Това е 50 секунди, минута. Няма да кажа тогава. Само 30, само 30. Чакай, нека сваля да... Мога да не кажа, отговорност на водещите, да не ме пуснат да кажа. Изкажи се, защото това са ключови теми. Няма проблем. По-малко от минута. Значи ще се позволя да цитирам, това не го правя и не ни е позволено да го правим, но в случая, тъй като се получи такова състояние на нещата, ще се позволя да направя това. Учителя, който е работил по невидим начин за всичко това, което ти искаш да видиш видимо, социално. Знаем, че той е нареждал камъни и казал, тук е антантата, тук е съглашението. Да. И е работил с цяла Европа с действията по такъв окултен начин. Той каза пред свои ученици следното. Някога в Атлантида ние не можахме да проникнем в най-тайните замисли на злото. И загубихме. 2 пъти грешка не прави. Това са негови думи. И с това искам да Именно въпрос с това, което ти говориш за инкарнацията на Ариман и точно за 1998 година, 3 пъти числото 666, за което стана въпрос. Ще ви върна само за секунда към Емил Бок. Знаете за протестантския богослов, който е бил край Щайнер. Отлично подготвен, в такива човек и Щайнер, той задава въпроса: ами ако този човек е бил прав, това само ви връщам там, само заради този въпрос. Ами ако този човек е бил прав. След това, това, което ти казваш за Ариман, знаем от Щайнер, че говори, че няма да изминал малко от началото на второто хилядолетие, когато ще се инкарнира Ариман, нали? Но Бернард Ливерхуд, ако прочетете там, в частен разговор, към края на живота си Щайнер какво казва? Ако нещата продължават така, Ариман ще се инкарнира преди началото на второто хилядолетие. Точно. Така. Това, което Филип каза, много интересно. 1998 година започва съставянето на филма Матрицата, 1999 година влиза в продукцията, тръгва. Това, което Димитър Мангуров казва: Ариман е инкарниран на 11 август 1999 година. Заченете е 1998. По време на Слънчев. Вероятно, да. Инкарниран 1999, 11 август, слънчево затъмнение.
заченат 1998 година, знаете там постите и така нататък, когато трябва човек, нали, да е праведен, да спазва Втората определени неделя неща. на... Вероятно. Така, вероятно, Адвента. задавам ви въпроса, който Емил Бог се е задал. Ами ако този човек е прав, ако Димитър Мангуров е прав, вие осъзнавате ли ние в какви времена живеем? Осъзнавате ли? Този въпрос се отнесете във вас. Take home message, нали така беше доктор Калев. Да. Вземете това с вас и се замислете, ако този човек действително е прав, ние в какви апокалиптични времена живеем. Само ще потвърдя неговите думи със следното нещо. Симптоматиката просто е... Ще потвърдя неговите думи с следните няколко изказвания. Съвсем малко, по-малко от 30 секунди. 30 секунди. Значи, същественото, че изкушението на Ариман, което вече е започнало, и то е технологично отново. И вие трябва да го знаете много добре какво е това изкушение. Ви сте ние. Всички. Всеки антропософ трябва да знае какво е това изкушение. Това изкушение ще бъде с новия тип фалшиво възкресение. Значи, ще се появят технологии, които ще кажат на човек, ето ти умираш, обаче сега ще възкръснеш, ще те дадем още 50 до 100 години живот. Благодарение на генно инженерство и ред други подобни неща, които вече са реални, вече ги има. И в този смисъл на думата какво се случва с човешката душа? Ако тя се поддаде на това ариманично изкушение за фалшивото възкресение, което имитира Христовото възкресение, тя съответно започва да дезинтегрира своя аз и своята душа, защото живейки в физически условия прекомерно много, тя започва, буквално казано, да ерозира своите духовни структури. Ето това е голямото изкушение, което предстои буквално в следващите десетилетия. Благодаря. Само да кажа, че повече подробности по тази тема съм дал в продължението на тази книжка за Рокфелер център в Ню Йорк. Наскоро ще излезе продължението, втора част от тази книга, в много по-големи подробности, това, което се опитам да представя сега, ще бъде представя. Благодаря.